Когато съм в България, цялото ми съзнание крещи към Америка. Пея си песничката Луда по тебе и си мисля колко би бил хубав живота там. Когато съм в САЩ, си пея песничката Луда по тебе, мечтайки си за България. То това май е еволюционно или просто българска черта. Вечно недоволни, търсещи нещо повече, нещо по-хубаво, нещо по-добро. Дали някога ще осъзнаем, че може би там, където сме, е точно това, от което имаме нужда. И така, след като съм учила танц, театър, импровизация и какви ли не други сценични неща толкова време, исках да ви споделя как наистина всъщност се чувствам. Softcore pop folk. Капиталистическа Америка. Чувствам се много велика, да ви кажа. Не само, че си имам много хубави, яки, поп, фолк, секси обувки, ама си имам и корона. Да. И така съм напълно истинска част от капиталистическия дух. Аз съм успяла българка. Само дет не мога да ходя. Не мога никъде да отида. Това е недък, да ви кажа, капитализма. Къде съм тръгнала с тия секси? Вижте, погледнете какъв надпис има тук. Exist. Щото като си секси, само като си секси, Exist за тия, дето не знаят, знаят, че съществувам. Да. Само ако носиш тия обувки секси, ето аз ги нося, вижте как съм ги подносила, значи съществувам. А може и да стана като Пиноккио на токчета. С рога. Някак си искам. Някак си да нося обувките на капитализма, на преуспяващите, на успелите, на създалите нещо. Всъщност,
Моята работа е да балансирам. Постоянно да балансирам. Някак си да балансирам себе си, да балансирам България, да балансирам Америка, да балансирам собствените си чувства, да балансирам баланса на сметките, да балансирам пътуването, да балансирам парите, да балансирам децата, да балансирам да не съм много секси, да балансирам да не съм пък не толкова хубава, да балансирам чистотата на дрехите си, да балансирам обувките си, да балансирам настроението си. А това, което искам всъщност е